Да не си помислите, че е такова ментето. Не е ментето, това е 100% оригинал крадено. Крадено оригинал. Ало, какво правиш с сметката, ма? Какво правиш? Що ползваш таблетката? Ама аз ще така... Ти защо стоиш пред мен, ма? Така хората как... Къде да си давай? Ай, малко в страни от тебе, ма! То няма място, то... Няма място! То в кондензатор тук взе цялото място, бе! Това не е кондензатор, ма! Това е аспиратор, ти, ма, умна ли си? Чува ми се? Ало? Чуваш си? Раз. Гъс. Шъс. Какво правиш на котките или гониш, ма? Да мислиш, знаеш как ще... Отстрани веднага! Здравейте! Ние сме Мечо, оркестър Мечо. Защо оркестър вече само? Аз ще го избера, че с този кондензатор за вас ще изпълним един концерт. Нали бе? Да, ма, стига остави там настроя и то колоната, ма ти да не Ти си... какво правиш сега? То стопче не ти е настроено. Това не ти е настроено. Нищо не ти е настроено. Може да ти настроено. Ще ти не строя главата сега, как ти... Ало? Той нормално ли сте? Сега аз ще танцувам за вас страстен кючек. Тай да казвам на хората, ма. Аз ще танцувам сега, ти ще казваш. С вас венците отряд. Специално за вас венци от нашата махала, за вашата махала, оригинално. От Мечо, оркестър и... Марука! Как ли тебе, ма? Аз като сега не свири, няма ли оркестър? Какво правиш, бе? Нищо не правя, сма, това е ефекти от терминатора, ма. То си не разма ефекти ли? Да, той и такива ефекти имам. Сега ще гледаме за вас от душата и сърцето. Специален поздрав за Eminem от Ледерник. Айде, Мечо! Айде, добре, бе! Чакай, че ти скромам, ма! То да не става е така! Хората няма време да чакате! Стига! Какво правиш, аз ти спрях? Как ти искаш от края към началото? Ти сега знаеш ли къде не пееш? Знам къде да пея! Миналия път се обърках. Къде се обърка? Да не стане пак да си излагаме под цяла България. Аз съм професионална певица. Аз ще ти кажа, аз на тебе професионална Ти певица. си гледай там кондензатора. Чакай да си подстъпа. Айде! Ти нормална ли си?
Защо спираш, бе? Ти на комшиите ли викаш или пееш песен? Айде, бе! Ти? Какво ти хареса? Ти глух ли си, бе? А ти луда ли си? Ако ти не можеш да ми пееш, аз ще трябва да си пея, хич не ми трябваш. Аз мога да правя като тебе. Тук може. да си въртя и да такова някакви работи. Да, бе. Айде, защото хората няма да ни гледат така. Айде! Айде! Чакай ти, бе. Падне ли вечерка? Айде, стига, айде, може да кажа да държа с тебе, ма. Ти който нещо, ма, ти нормално ли си? Ама вече ме писта с теб, ма. Хората ще искат да ни гледат и така, аз няма съм се тренирал тази вечер, това нещо, ма. Ти добре ли си? Ще им сгонят хората. Как ще ти им дам да работим, ма? Още си ли сина? Никой няма да изгони! Аз ще ти кажа, никой няма да ти изгони, гледай как си загаме, ма. А писни ми вече, ще ти разбираш, че. Останах без коса ми отпада на всякъде. А ти казвам ти... Нищо не ти казвам! И доста съм много! Ако още един път направиш така, направо не знам, ще ти карвам минимум главата от тонколоната. Само още един път. Аз ще ти бай цигански си номера на тебе. Падне ли вечерка? Айде, отивам си. Кога се занимавам с тебе повече. Оправя ми си да си тръгвам. Просто си невъзможно. Ще ти падне на баца. Не дай ме ръка! Аз Ти не добре си! Ти добре си! Той... Нека ти се прави! Ама не дева! Другата седмица ще има нов концерт, само че този път ще само оркестър Марука. Без Мечо вече не играй. Благодарим ти, че гледахте този концерт. Айде! Ана, къде съм?